не се получиха нещата на Черноморе, това, което преди мача мислихте, защо се получи тази голяма разлика в резултата? Те се получиха, ама до някъде. Не се получиха до края. Първото по време, така мисля, че подходихме с доста голям респект. Не беше необходимо чак толкова да подхождаме, нали, с такъв голям респект. Трябваше по-освободено да играем, да си подаваме повече топката. Проспахме първото по време, второто по време мисля, че влязахме добре в матча. Имахме и пред 2-1 две положения, мисля, които ако беше станало 2-2, можеше да се получи така по-различен резултат на края. Изненада ли ви с нещо Левски в този матч? Еми, ние знаехме какво ни очаква тук. Знаехме, че ще бъде тежък, труден матч, нали, все пак сме гости. И мисля, че с кой знае с какво ни изненадаха. Просто бяха доста така 100%, да не кажа, от 6 удара имаха 4 гола. Така ще допълня колегата, подлага ли ви с нещо Левски в началото? Някак си опитваха да ви изтеглят, като че ли в същото време, като губехте топката в центъра много бързо, имаха пространство във вашата половина. Аз коментирам нашата игра, мисля, че нашите силни качества са повече в това да се подаваме топката, да се движим, нали. Да, затрудниха ни Левски, нормално е, но чак второто вече започнахме да го показваме това лице, което всъщност стараше и първото. От тук нататък дойде време за равносметки, може би. Доволен ли си от твоя сезон, от сезона на Черноморе? Това ли е реалното място на отбор? Ами, аз мисля, че няма какво повече да искаме, нали? Ако днеска беше се получил добър резултат, добре дошло, но и това постижение мисля, че не е малко, тъй като почнахме нов отбор почти с нов треньор, нови изисквания. Мисля, че хората Варна и феновете трябва да бъдат доволни от показаното от отбор. За самите вас, като че ли този матч беше бонус, нещо, което преди 6 месеца, може би, малцина можеха да си представят, че ще стигнете до такава възможност? Ами, да, повечето от момчета, често казвам, не вярвахме, нали, но с течение на мачовете, когато почнахме да трупаме добри резултати и отбора се сработваше, мисля, че почнахме да вярваме. Наистина бонус се получи, но радващото е, че стигнахме до тук и успяхме да покажем футбол, който можем. Ако трябва да посочиш най-важното нещо, което промени Илиян Илиев след идването си, кое ще бъде то? Ами, Илиян Илиев е доста опитен специалист. Всички знаем това. Най-важното, което успя и което мисля, че е основата за един отбор, е да се създаде добър колектив. Повечето момчета се познавахме и преди това. Долу-горе сме на една възраст. Знаете, има и чужденци, и българи. Трудно се напаса нещата, но мисля, че това е основното, което промени той. Как ти се стори отбора на Левски, като бивш футболист играл тук? Няма как да не те попитаме за твоите впечатления. Левски има доста добри футболисти. Мисля, че тук, ако се даде така нужното спокойствие и време, нали, понеже знаем тук, че нещата се сменят доста бързо, ако се даде необходимото време и търпение към хората, към футболистика и ръководството и треньори, мисля, че се получат нещата. За следващия сезон, бъдещето ти в Черноморелия, мислил ли си? Ще покажа, мога да коментирам това.